Здравейте, аз съм Иван Кръстева и съм от професионална гимназия по хранителни технологии и техника. Здравейте, аз съм Катерина Атанасова и уча в професионална гимназия по хранителни технологии и техника. Здравейте, аз съм Антония Тодорова и уча в професионална гимназия по хранителни технологии и техника. Сега аз ще ви запозная с кратко описание на замърсяването на въздуха в Пловдив. Замърсяването на въздуха в Пловдив е сериозен екологичен проблем, който се дължи основно на битовото отопление с твърди горива, автомобилния трафик и индустриалните дейности. През зимните месеци нивата на финни прахови частици често надвишават нормите, което води до рискове за здравето на населението. Липсата на достатъчно зелени площи и специфичните климатични условия допълнително утежняват ситуацията. Местните власти предприемат мерки, но резултатите са бавни и недостатъчни. Ролята на битовото отопление е като основен източник на финни прахови частици, диаметър до 10 микрометра в зимния период. Битовото отопление в Пловдив играе ключова роля за замърсяването на въздуха с финни прахови частици през зимния период. Основният източник на тези частици е използването на твърди горива, като дърва и въглища в домакинството. Анализ на текущото състояние в райони с най-високи нива на замърсяване. Това са София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе и Кюстендил. Основни видове битово отопление: парно отопление, топлофикация, камини, печки и газови котли. Социалния и икономически профил на домакинствата, ползващи твърди горива. Домакинства с ниски доходи, фермерски домакинства, домакинства в стари сгради. Индивидуални собственици на жилища, домакинства, ангажирани с устойчиво развитие. Мерки за намаляване на емисиите от ФПЧ-10. Подмяна на стари отоплителни уреди с по-екологични. Програма за безплатна подмяна с уреди на пелети, природен газ и термопомпи. Разширяване на достъпа до централното топлоснабдяване. Насърчаване на енергийно ефективни и чисти отоплителни методи. Контрол и санкции. Стриктен контрол на горивата, които се използват, например забрана на горене на отпадъци. Регулярни проверки от институциите в отоплителния сезон. Програми за енергийната ефективност. Саниране на сгради за намаляване на енергийните нужди. Финансови механизми за подпомагане на уязвими групи. Очаквани резултати: подобряване на качеството на въздуха, намаляване на заболеваемостта, свързана с дихателните проблеми, социални и икономически ползи за общината. Заключение: необходимостта от устойчиви и дългосрочни политики, значението на съвместните усилия между местната власт, гражданите и държавните институции. Сега ще ви разкажа за основните мерки по проекта. Това може да бъде безплатната подмяна на отоплителните уреди. Жителите в Пловдив, които използват уреди на дърва или въглища, имат възможност да ги заменят с по-екологични алтернативи, включително климатици, термопомпи, печки на пелети, газови котли. Сега ще ви разкажа и за допълнителните екологични инициативи. Общината предприема и други мерки за подобряване на въздуха, като например машинно метене и миене на улиците, ликвидиране на калните петна и създаване на зони с ниски емисии. Природосъобразни решения. Изследване на Пловдивския университет Паисий Хилендарски подчертава ефективността на използването на дървета, мъхове, лишии и билки за пречистване на въздуха. Тези растителни видове действат като естествени филтри, абсорбирайки вредните вещества и тежки метали от атмосферата. Препоръчва се интегрирането на такива зелени пространства в градската среда като устойчиво решение за подобряване на въздушното качество. Подкрепа за енергийно бедни домакинства. Енергийна агенция Пловдив ЕАР разработва методология за идентифициране и подкрепа на енергийно бедни домакинства, които използват неефективни и замърсяващи отоплителни уреди. Чрез проекти като Invent Air и идея се предоставя персонализирана енергийна консултация и се насърчава замяната на стари уреди с по-екологични алтернативи.